Юху, приятели! Днес ще задаваме въпроси, които сме измислили от Техническия университет Габрово, които са ни наши партньори на видеото. Ние се намираме пред Техническия университет Габрово, където ще има академичен тържествен съвет и преподаватели и студенти ще бъдат наградени за отлични успехи, както и за допринасяне към университета с някакви дейности, които са били забавни за младежите, които учат в университета. Нека да надникнем зад колисни вътре в самия университет. Какво се случва? Нека да зададем въпроса, как биха описали университетът и какво за тях е университетът. Описанието става чрез чувство, песен, стих или музика. Здравейте, как бихте описали университетът за вас с една дума? Много добър университет. Супер, благодаря ви. Как бихте описали университета с една дума? Бих го описал с такъв, че да бъде иновационен. Супер. Иновативен и така с много млади хора, които са насочени към иновациите в образованието. Благодаря ви. Как бихте описали университета с една дума? Като предизвикателство. Супер, благодаря ви. Как бихте описали университета с една дума? Уникален. А вие? Страхотен. Благодаря ви. Как бихте описали университета с една дума? Като дом на знанието. А с песен? С песен. Интересен въпрос. We will rock you. Супер, благодаря за вас е университетът. С една дума. С една дума. Всичко тогава да кажем. А с песен? Да е по-интересно. А поне заглавието на самата песен? Ако трябва да бъда както бях студент, нали, пак ще се срещнем след 10 години, може би е една хубава баладична песен за това. Благодаря ви много. Какво за вас е университетът? В момента всичко. А как го бихте описали с песен? Това е втория въпрос. Това са два въпроса. С песен е сложно. По-скоро с алгоритъм. Добре, с алгоритъм тогава. Съвкупност от много простички на пръв поглед неща, които трябва да управляваме изключително добре, за да може тази машина, Технически университет Габрово, да върви напред, да се развива и смятам, че всички виждаме как това се случва. С много труд от всички преподаватели и студенти заедно. Благодаря ви. И аз благодаря. Какво за вас е университетът? За мен университет е най-съществената част от живота. Аз тук съм започнала най-хубавите си години като студентка. Завършила съм този университет и за година и половина съм била разделена с него. След това явно връзката е била по-силна. Съм се върнала и от 1986 година до момента ние не сме се разделили. Предстои ми да се разделя и ще ми бъде много трудно, но се надявам, че връзката тя ще се остане за цял живот и съм много горда, че мога да работя на това място. Най-прекрасното е, че всяка година имаме страхотни студенти. Е много зареждащо да работиш с млади хора. Интересно е, те са интересни, имат различни интереси, особено сегашните ни випуски са много вижда се, че новото време се разписва и покрай тях се учим и ние на нови неща, защото живота никога не свършва желанието да научиш нещо ново. Младите хора са носители на новите неща и те много по-бързо пречупват новите моменти в това и ние покрай тях успяваме и ние с тях да сме в крак с времето. Това не ни позволява да остаряваме също така и разбира се до някъде е много зареждащо, защото като работиш с млади хора, особено когато те са мотивирани, изобщо не ти тежи работата, дори не разбираш кога свършва часа. Да не говорим за тяхната група, която винаги в края на часа се опитваше да ми остави нещо, което ще ми остане за цял живот като спомен. Нещо символично, но пък от сърце и от желание. Наистина пожелавам си да имаме все повече такива като тях студенти. А как бихте описали университета с песен?
Най-му приляга химна, който е Върви народи възродени, защото всъщност чрез науката човек се издига и нали, той му позволява да гледа нагоре, напред. Знанието винаги отваря много нови врати и позволява да гледаме към нови хоризонти. Човек, когато знае малко, той е ограничен като мислене. Не случайно нали, има модели, които казват, че колкото човек е по-образован, той има по-високи изисквания от живота и това, което иска да постигне. Благодаря ви. Какво за вас е университетът? Ами за мен университета е едно важно място, където науката, иновациите, образованието водят до успех на младите. А можете ли да го пишете с една песен? Трудно ми е с песен, нямам успех с песните, така че... Добре, стих, примерно. На този етап не мога да се сетя в момента. Благодаря ви. Няколко думи. Или думи, да. Какво за вас е университетът? Университета за Габрово е свято място. Аз съм габровски възпитаник, тук съм учил и средно образование и в университета. Аз, нали, ако си призная така, винаги съм идвал в университета като студент с желание и на работа пак съм идвал с желание. Винаги имало предизвикателства, винаги сме работили с младите момчета и момичета, винаги сме правили нещо ново, винаги сме очаквали нещо ново да се случи. Така че живота в университета е интересен. Благодаря ви. А с стих можете ли да го опишете? Стих, надали, аз съм инженер, не ми... Добре, с някоя инженерна наука. Ами, трябва да помисля малко, но... Как да кажа, университета е последователност от такива стъпки, които трябва да се извървят. За да влезеш, нали, с някаква по-ниска техническа грамотност, да излезеш си инженер, има една пътека стъпалообразна, която трябва да изминеш и накрая предела е защита на дипломната работа, която ти винаги решаваш някакъв инженерен проблем и ти входа към бизнеса, към предприятие. Но трябва да кажа едно. От инженера всичко става. И търговец, и бизнесмен, и инженер, и ръководител. Той е широко скроена личност. Благодаря ви. Какво за вас е университетът? Много интересен въпрос. Това е за мен вече моят живот. Аз съм в този университет още от студентските години. Завършил съм Технически университет Габрово. Това ми е първото работно място като асистент и в последните години и като преподавателска кариера, така че съм си отдал целия живот всъщност на университета. А можете ли да го пишете с една песен, която ви хрумва? Може би не съм много музикален, за да... Добре, стих също става. За да... не мога, тук ме изненадахте с въпрос, извинявайте. Няма проблем. А с стих? И с стих ми е трудно, за съжаление, като човек от инженерните специалности, може би не съм достатъчно подготвен такава алтернатива да направя, ако трябва да го направя с нещо, което ми е по-познато. С инженерна... За мен университетът е светлина в живота. Така би го казал така с кратък термин за специалността. Да. Благодаря ви много. Как се чувствате като партньори на университета? Ами, добре, поне за пети път ми е, правя го с удоволствие. А харесва ли ви да сте тук сред младежите, които са ни колегите студенти и преподавателите? Да, както казах, не го правя за първи път. Благодаря ви. Благодаря.